Yeah, uh-huh, whoa, uh-huh, yeah, uh-huh, whoa, uh-huh, yeah, uh-huh, whoa, uh-huh, yeah. По-добре да умра, отколкото да съм последен. Релейваха на стария вирго, щото беше беден. Тука виши или ниши, няма среден вариант. Това са кефи, щото съм свеж и малко странен. Кориандър, сос, не е жанра, родственник на ванга. Чесаш матки, го предсказах, ма да съм тук не си представях. Това е всяка гъда сага, слагам ге си лягат. Аз по гъб не падам, могат само да се надяваш. Съм натис нещата, ти направо ахват. Толко много сос, по земята капе аква. Бали тиснат дурмен, но ти го не мога изхарча. Чакам 10 пъти по-добър, откакто спрях качака. Духом няма как да падна, щото фокус вяра. Ти бързо изгаряш, та си град и си цигара. Стая с панорама, толкова с нереална кучка, с едно холограма. Честно чак ма кара за главата да се хвана. Ей, тя е лоуки фрик, това е изненада. Ей, като влезем в клуба, направо това напада. Ей, който харча брат ми, честно двойно това го пада. И не ми математика, да знам, че се умножава, ей. Да знам, че се умножава, ей. Толкова с нереална, ей. Колкото харча двойно праве, ей. И няма да се давам, защото по-добре да умра, отколкото да съм последен. Релейваха на стария вирго, щото беше беден. Тука виши или ниши, няма среден вариант. Това са кефи, защото съм свеж и малко странен. Родственник на ванга, че са шматки, го предсказах. Ма да съм тук, не си представях. Това е всяка гъда сага, слагам ге си лягат. Аз по гъб не падам, могат само да се надяват. Бачо не ни деда лапш, но шо думи бол. Ама няма думи в играта. Тук му пристигам тука и ще кажа на вашите мерси, че пазят и местата. Бачен качия петици ги върля, да всякъде слагам името на мапа. Капе бачо пръска леко, че ако са доближиш, то цаба е. Бачен няма проблем, той е от сами. И това е така и е стъкло ми. И аз не знае ко да кажа, ама тока цяло, кой ти да ти кажа. Няма смисъл просто да ти го говоря, защото аз съм имал причината в свои води. Трябва ми само момент, спира ми пулса, май страсти. Аз не съм прати с неща, фанал бари, защото лицата ги направи за мен. Приската паче идва от 15, мен ми се радват, че живот на 20. Ако имаме начало, значи играем до край, бе. Ще няма среден вариант. Тя са кефи, защото съм свеж и малко странен кориандър. Сос, не е жанра, родственник на ванга. Че са шматки, го предсказах, ма да съм тук, не си представях. Това е всяка гъда сага,